Това е туториал за много лесно рязане на тестис. Това е анбоксинг на тестис. В анбоксинг на телешки тестис. Ето го, тестиса трябва ви много остър нож. Режа. Махам тук този кордон. Фърлям. Значи, по принцип, има външна обвивка, после има вътрешна обвивка. Хубаво е да не се губи време, ами направо да се срежи. Опа. И така. Малко е хвъзгало, но малко. Трябва просто внимателно така да се срежи напълно. Е, това е бял бъбрек. Се нарича още, защото прилича на бъбрек. Ето, тук отделихме външната, това е външната ципа, това е вътрешната. Сега трябва да се махне и вътрешната, филетираме, като за едно филетирате скумрия. Ето филето от скумрия, с уча тестис. Може, държим ципата и прикарваме ножа. Оп! Това е. Ето ви го, филето. Опа! И следващото е така. Ай, много здраве!